की तरफ हो रही है? आमीन। Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. С благословието на Бога, с днес на Джамат Ахмадия Швейцария, Свиден, и даде възможността да построят втора джамия, което се казва Джамията Махмуд. С благословието на Бога, машалла, всичките хора с много преданността ятваха по пътя на Бога за тази джамия. Това беше много огромна работа, която тук има малък джамаат и с това беше много голяма работа за тях. Има и такива хора, които не работят, има стари деца и така и жените, които живеят само в дома, но където които работят, ятваха с много добър начин и да построят тази джамия.
и много пари ятваха за тази джамия. Там жени и деца също ятваха да построят джамията дома на Бога, правейки своята религия над материалния свят. Те дадоха един най-добър пример. Който няма желания, който няма нужди, и в това време, когато много материални неща, където вземат нашето внимание, гледайки ятва за парите на Ахмадите, човек се очудва. Само въпрос не е само за една джамия да построят. Джамиите и така и центрове за молитвата, така и за сагради за мисионери и да купуват тези неща. Те постоянно са и има и други неща, където харчат. И в света навсякъде построят тези джамии. И има и други данъци, които продължават с тази ятва и да построят тези сагради. Онези Ахмади, които са богати, те помагат на онези Ахмади, които са бедни и в другите държави. Те ятват за тях. Или онези Ахмади, които са бедни и в такива държави, които са бедни, въпреки че те дават ятват много пари, но които не могат да поправят. И тези Ахмади, които са богати, те помагат на тях и така изпълняват техните нужди за джамата. И джамат Ахмадия има и такива хора. С благословите на Бога те имат такъв характер, че те ятват парите по пътя на Бога и винаги опитват да са готови и за джамата, и за Бога. И това е душата, ислямската душа, която в нашето време на слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дал на нас. Както обещания Масия алейхиссалату вассалам на ятва на Ахмадите за парите се очудвал, така в нашето време също хората се очудват, когато гледат тези ятви. И това всичко е с благословите на Бога. И това е обещанието, което Бог е направил с обещание Масия алейхиссалату вассалам, че Бог ще изпълнява неговите нужди. Построеното на тази джамия и така има две стаи за живеене и офиси и библиотека. Както аз знам, те са повече от 37 милиони крони или 3.2 милиони британски лири. Тази ятва за парите, има и саграда за живеене, за мисионер, и има и кухня, и организацията знае, че може би ще има повече, ще харчат или 8 или 10 милиона крони ще харчат. Както джамат Ахмадия, както гледаме за работата на джамат Ахмадия, много работа ни вършим с доброволна работа и така съпъстяваме парите
доброволците работят. Някои ми разказаха, че денонощно тук останаха или за малко време отидоха от домовете си и пак се върнаха тук, че много бързо да вършат тази работа и да има откровение тази джамия. Но има и такива, както преди ви казах, че сега още ще ги построят. Те ги работят. Един човек, когато започват така да правят работата, организацията, те гледайки, че те да поканат на мен, но онези хора, които ятваха парите по пътя на Бога, да ги благослови и да ги даде награда, който за тази джамия и за тази саграда. Те участваха в това. Това е много красива джамия, който хората хвалят, които живеят около тази джамия. Преди 2 дни един член от радио и вестник дойде. Той каза, че тази джамия е много хубава джамия. И това е една ще участва в красотата на това място. За душата на ятва, как те дадоха ятвата, големи и малки, ще ви дам няколко примери. Една 11 годишно момиче за парите за джамията. Тя даде няколко стотини и крони. Тя каза, че тя спестяваше от дълго време джобните си пари за тази джамия. И тъй една момиче за 11 годишно пари Амир Сахиб или пари организацията дойде и тя даде 500 крони и каза, че тя имаше 2 папагали и тя продаде тези 2 папагали и даде тези пари в построението на джамията. Хората имат тук жинани да, но хората имат такива папагали в домовете си. Но едно Ахмади момиче не даде повече внимание на тези папагали, но тя даде вниманието към джамията да построят къщата за Бога. Това е истинското желание и най-голямото желание нашето трябва да бъде желанието на Бога, което децата на Ахмадия джамаат разбират. От детството имат обич към пророк саллаллаху алейхи ва саллям и знаят това нещо от пророк саллаллаху алейхи ва саллям да участва в построенето на джамията, че който ще построи джамията, той ще влиза, ще има за него къща в рая. И така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че най-хубавото място в града е джамия. И така той каза, че трябва да построите джамиите, където има квартали, там построите джамия, в градовете построите джамиите. И това е, че ние навсякъде построим нашите джамии. Хората от преса питат, че защо построихте тук джамия, защо? Те питаха от мен. И то Малмо и на друго място. Ние построим джамията, че където ахмадите се събират и живеят, те трябва да се молят. Едно момиче седна в Рамазан месец етикаф. Тя има връзка с организация. Тя даде своето бежутите за джамията. Не беше много скъпо, но тя има само тези бежути. И това беше
един подарък от родителите й. И това момиче, на което тия дала, тия каза на него, да не казвай на моите родители, че аз дадох тези пари заради Бога. Едно друго момиче вакфено, тия даде всичките бежути и така всичките пари, като джобните пари, в една тия написайки едно писмо, даде на своя баща, че аз имам само това, нямам друго нещо, което да дам за построенето на тази джамия. Тези млади момичета са, които имаха сватба и те желаяха своите бежути, но дадоха всичките бежути за да построят джамията. Много жени на техните мъже също дадоха много пари и обещаха пари за джамията, но те също всичките пари и бежутите дадоха също тези жени по пътя на Бога да построят тази джамия. Две жени бяха такиви, които нямаха пари, но в Пакистан от баща те имаха една къща. Те, продавайки тази къща, всички пари, които бяха в хиляди, дадоха тук за построено тази джамия. Едно младо момче за джамията, той обещал много пари. Една част беше от неговата жена, но те разделиха помежду си. Когато запитаха за обещанието за парите, то бащата на този млад човек каза, че сега той е разведен. Тя ще даде своята част, но този млад каза, че аз обещах заради Бога, затова въпреки, че не живеем заедно, но аз ще изпълня своето обещание, така той даде всичките пари. Където ние гледаме такива хора, които не дават парите на жените и не подчинявайки решението на каза, те излизат от джамата, но това е задължението им. Това е правото на жената и има и такиви, както ви казах, че въпреки че те разделиха, но те, които те правиха обещанието, те изпълниха своите обещания. Наистина те са онези хора, които са истинските вярващи. Едно младо момче в Малмо джамат, който работеше, когато казаха на него да увеличава своето обещание за джамия, той от 10 000 крони, той каза, че ще даде 100 000 крони и след една седмица той даде 50 000 крони и даде за джамията. Когато питаха, че откъде си взел тези пари, ти нямаш толкова пари, и това беше обещание за една година. Той каза, че той продал своята кола и всичките пари, които бяха в дома, събрах и това дам по пътя на Бога. И в награда за това Бог е направил така, че той има сега постоянна работа и сега той има по-хубава кола от преди. Това е душата за ятвата, който много ахмади имат и ние гледаме това в особено в различните държави, различните места. Много има ахмади. Тук също има много други ахмади, но дадох няколко примери. Място за тази джамия и построенето. Искам да ви разкажа малко. 1989 година, когато дадоха Мукаррам Санула Сахиб е взел едно място, една част от земята 5000 метри, квадрат метри. Той даде това място с джамията. Тук има хайве също.
И това има връзка между Норвегия и Свиден. И така и всичките големите градове са свързани с тази това шосе. И от много отдалече хората, всичките хора гледат това най-красивата джамия и така получава обещанието на единството на Бога. Нека Бога да направи, че всички Ахмади след построенето на тази джамия да изпълни своите задължения и с проповед тази джамия да бъде да разпространява единството на Бога винаги и истинската красота на тази джамия, което е учението на религията и с този цел това е построена. И това светвайки и давайки своята светлина да свети тази сграда 2353 квадратни метра е построено място и 1500 и друго място има, където има спортхал и другите сгради. Има две хали в джамията, едната е тук и другата е долу за мъже и жени. Няколко питат, че защо жените не са с вас в джамията. Те обвиняват така, които на исляма обвиняват. Те търсят начини да обвиняват на исляма. Но че в една джамия има две хали, те са еднакви хали. В тези хали 500 хора могат да се молят. И така и където има спортзал, там могат да се молят 700 души с благословието на Бога. 1700 хора могат да се молят тук. Сега много хора са тук от различните места. Затова тази джамия е изпълнена с хората, но в обикновено място тази джамия е много голяма джамия. Всичките хора, които живеят в тази държава, ако те ще събират, пак тази половин джамия може да бъде празна за хората, нагоре и долу също. Това е задължението на Ахмади, които живеят тук, че те да бъдат повече. Днеска е откровено тази джамия. Аз дойдох тук и много хора дойдоха. Затова гледам, че тази джамия е пълна. В този хол и долу и извън също хората седнаха. Но тази джамия е много голяма. И всичките хора, които в този джамаат живеят в тази страна, ако се събират, пак ще бъде празна. Трябва да увеличавате своя брой тук, да проповядвате за исляма в тук и тези обвинения, които са срещу исляма тук, да ги махнете и да проповядвате за единството на Бога. Така ще имате хубава връзка с тези хора. Това е правото на местните хора, че тези власти и хора, които живеят тук, давайки място за джамията на нас, те отнасяха с много добър начин с нас. Най-доброто говори това, че да правите така, че те да идват близо до Бога. Тогава ще изпълните целта на построеното на тази джамия, когато тази джамия ще бъде изпълнена с молещите, идвайки тук, да се молите тук в джамията и проповядвайки на хората и познавайки с учението на исляма. И това е нещо, за което обещание Масия алейхи салату ва салам,
на едно място ни е казал, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че в нашето време нашия джамаат се нуждае от много джамии. Това е дома на Бога, където в село или град, където има нашия джамия, да разберете, там има основа за развитието на джамаата. Ако къде има село или град, където няма мусулмани и искате развитието на исляма, там трябва да построите една джамия. Тогава мусулманите, Бог ще направи така, че мусулманите ще идват там и така местните хора ще участват. Но условието е това, че построенето на джамия да бъде с добро желание. Само заради Бога да построите тази джамия. Заради своите желания или за лошите желания да не построите. Тогава ще има беркет от Бога. Всичките да разбират това условите с преданността и искреността да построите и изоставяйки всичките зали желания, само заради радостта на Бога, ако ще жертвете и ще построите джамия и се молите тук, тогава ще има благословите Бога на Бога. Той каза, джамаат трябва да има своя джамия, където имам има от джамаата, той да проповядва и хората да трябва да се молят колективна молитва в тази джамия. Той каза, в джамаата и в единството има много беркет. То е много основно нещо. Всичките хора, те трябва да разберат, дали са Норвей или Денмарк или Свиден, където те живеят, трябва да разбират това, че джамията, да се молим в джамията, това е само заради това, че ние да бъдем единни. И правейки това единство, да опитваме, когато има разногласие, това не е хубаво. Сега е времето да бъдем единни, да станем единни, да имаме единство и в обичта, в любовта да увеличаваме помежду си и изоставайки за малките неща да прощаваме един на друг. За малки неща, които правят кафги, те трябва да откажете от тези неща. Изоставайки малки неща, заради които има разногласия. Ние, които правихме бег по ръката на обещания Масия алейхиссалату вассалам, за това, че да изпълняваме учението на исляма, който другите мусулмани забравиха, не само забравиха, но също те правиха новите неща в учението на исляма и така те правиха новите групи. Изоставяйки характера на исляма, те изоставиха човешкия характер също. Пазейки себе си от тези неща, ние да не мислим за себе си, само да мислим за радостта на Бога и да опитваме той да е доволен от нас и така с всичките си усилия да опитваме и да станем единни и в помежду си да има единство и обичта помежду си. За това да вървим по пътя на Бога. За това обещание Масия алейхиссалату вассалам за молитва и за джамиите, той е посветил на нас. Ще ви представя. Той алейхиссалату вассалам каза, в джамията, който колективна молитва, има севаб, че там има единство. И така Бог ни е казал за това единство, че трябва нашите крака да бъдат равни. Когато ставаме, в една линия трябва да бъдат всичките крака и линията бъде право и да станем с до рамо. Целта за това е, че всички сме единни. Както така да бъдем равни, че да станем като един човек. И така светлината от един да влиза в другия. Ако един има малка светлина, той да участва в светлината на своя брат. И ако така ще станете, тогава светлината ще върви във всичките.
тази разлика, чрез който идват лошите желания да изчезват тези неща, да изоставяйки изоставяйки индивидуалността, всички да станем едини. Това е от човешката природа, че той взема светлина от Бога. Също има заповед, че 5 молитви в кварталната джамия и така в петичната молитва в града, който има джамия там, и в след една година в Бейтулла трябва да събираме. От молитвата до хаджлек всичките заповеди, които има селта, какво има, че всички да станем единни, един народ да станем. И разногласия и сега гледам има в мусулманите. Сега само Ахмади сме, които трябва да дадем този пример на ислама и да разказваме за истинското и красиво учение на ислама на света. И джамиите не са свързани с саградите. Те са свързани с тези молещи, които с преданност се молят. Иначе тези джамии, мусулманите, които имат, те са празни. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговата джамия беше малка джамия и правиха с кронките на дървета. И по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям материалните хора също правиха една джамия, но това беше разрушена с заповед на Бога. Това се казва Масджид Зарар. Тази земя направиха равна, че джамиите трябва да бъдат само за онези хора, които са богобоязливи. Това желание, което има за жертва в джамия, в жените, децата и мъжете. И децата, които ятваха, особено тези по пътя на Бога, това е нещо, което показва, че с молитвите на обещания Масия алейхиссалату вассалам и учението му, ние правим с нашата религия над материалния свят. И ние с този мисъл джамия само заради Бога, само за онези, които искат да се молят в тази джамия. Вървейки по пътя на Бога, да се струвайки от Него, да получаваме Неговата радост, заради желанието на Бога. След всяка работа трябва да дадем внимание, че да получаваме един цел, да не забравим основния цел за нашия живот, да не мислим, че ние построихме една красива джамия и сега изпълнихме всичките своите задължения. Построейки тази джамия, нашата истинската работа сега продължава, започва. Всички трябва да разбират, които живеят тук. Ние вама халактул джинна вал инса илля лиябудун. Бог казва, че създадох хората и бесовете само да се молят на мен. Винаги трябва да помним да се молим и тогава ще се молим с истинския начин, когато идваме в джамията. И в джамията да се молим, както в традициите пише и ви разказах. И след това и гледате как Бог ще обича на онези хора, които са неговите хора, как той ще ги награди, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям чрез него Бог ни е казал, че колективната молитва, идвайки в джамията, има 27 пъти повече севаб от другите. В една традиция пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, както има традиция от Абу Хурайра разказано, но че колективната молитва е по-хубава от тази молитва. 25 или 27 пъти е по-добра, който той се моли в дома
или в пазара, който той се моли. Затова, когато измивайки, правейки вузу и с добър начин прави вузу, и когато той излиза към джамията, че само излиза от дома, само заради Бога, за джамията, на всяка стъпка той ще има награда, и от всяка стъпка Бог ще прощава неговата един грях. Докато той ще се моли, ангелите ще се молят за него, за милостта на Бога ще се молят. Ще казват за него, как се молят ангелите: о Бог, Бог благослови на него, бъди милост с него. Ако един човек, когато чака за молитвата, той е в молитвата. За него има севаб за молитвата. Когато той чака за молитвата, той има севаб. Когато седейки в джамията, той чака за... И в една друга традиция пророк саллалаху алейхи ва саллям казал, който отива в сутрин и вечер в джамията, в рая Бог ще приготви за него за гостоприемство. Тези хора, които в джамия, те са гости на Бога. За построенето на тази джамия да бъдем благодарени, че помежду си повече да имате обич към един на друг, да покажете този обич помежду си. Всичките хора, които живеят тук, където Ахмади, всичките Ахмади в света, когато отиват в джамиите, те трябва да изпълняват това заповед. След построенето на тази джамия, повече вие трябва да дадете добри примери чрез учението на исляма. Покажете тези примери на хората и проповядвайте на хората. Както обещания Масих алейхиссалату вассалам каза, че джамия е един част, един начин хората да станат мусулмани. Ако нашите дела не са чрез учението на исляма, ако ние не проповядваме учението на исляма, тогава хора, гледайки на джамията, може би ще дадат внимание, както преди ви казах, че сега това джамия е построена до една много от далече хората, минавайки тук, гледат тази джамия, но това внимание ще гледат само една храсута. Но истинската храсута тогава ще гледат, когато хората се молят в тази джамия. Чрез моленето в тази джамия ще показват духовната храсута. И тези ятви, които сега дадохте, наистина те са много хубави ятви. И някои хора от много години се събраха, особено децата и младите момчета, но постоянна ятва сега започва, че чрез храсутата на тази джамия да превърнете в духовната храсута. Това е много голяма работа, която трябва да вършат онези хора, които живеят тук, че не само хора да гледат храсутата, трябва да превърнете тази храсута в духовната храсута. И духовната храсута трябва постоянността. И всеки Ахмади трябва да продължава да върши и да прави договор с Бога, че той ще прави така, че тази храсута да върне в духовната храсута. Тези стихове, които се рецитирах, първия стих от главата Тоба, в която Аллах казва, превод е това, че онзи човек отива в джамията, който вярва в Бога и в деня на страшния съд и се моли и дава данъка закат. И освен Аллах не се страхува от никой, че те са хора, които ще бъдат в праведните хора. И целта на джамията да вярваме в Бога. И в вярването в Бога тогава ще стане истинското вярване, когато човек, изоставяйки
да прави равен с Бога, да мисли, че всичките неща идват от Бога. И след това вярва в страшния съд. Но ако човек само да даде внимание към това, че в страшния съд е по-хубав от този живот, тогава за малки неща да не харчи всичките си усилия, да опитва да има наградата в следващия живот. И за това трябва да опитва. В едно място Бог казва: валадарул ахирате хайрун, хайру лиллазина тако, че следващия живот за онези хора, които се страхуват Бога, е много хубав. Една къща е това, постройки джамия, човек се построи, но когато идва в тази джамия, това е свързано с богобоязливите хора. И тогава тази джамия ще бъде пълнена, когато ще има страх от Бога. И за таква и страх от Бога на едно място обещания Масия алейхи салам каза: за станем богобоязливи, това е задължително, че да пазим от лошетия, от измама, от лъжа, от показване, да имаме омраза към другите. И тогава ще има, когато изостави тези грехове, изоставяйки тези грехове, да има добър характер в себе си. Тези грехове и лоши характер изоставяйки, да има, показва добър характер. Не само да има този добър характер, също да има развитие, да бъдете милостиви с хората, с добър начин да отнасяте с хората. Това се казва, че има страх от Бога. С обич и с добър начин да имате отнасяте с другите хора. Да не знаете, че кой е този. С всичките, дали е мусулманин или не мусулманин. С всичките да станете добри. С Бога да бъдете, да имате истинската връзка. Да търсите начини как да служите заради Бога. Така да върши работа, че Бог да е доволен от него. С тези хора човек е богобоязлив. И онези хора, които имат тези хубави характери, тези хубави добрини, те са истинските богобоязливи. Че една добрина, ако има той има само една добрина, той не е богобоязлив. Когато той има всичките добрини при него, тогава той е богобоязлив. И ако той дава пари по пътя на Бога или само се моли, но тези данъци, тези молитви, отнасяне с добър начин с хората, обич към хората, това е знак, че всичките добрини, тези добрите характери няма при него, тогава той не е богобоязлив. Както преди ви казах, че това нашите задължения увеличават с построението на тази джамия. Да изпълняваме нашите задължения за тази джамия, трябва да имаме една огромна революция в себе си. И с това молитвата, те петте молитви колективно трябва да се молим. Красотата на тази джамия е с хората, които ще идват в джамия. Онези хора само заради преданността се молят заради Бога. Или така продължават да се молят. И след това за закат също каза да помагаме на бедните. Един истинския вярващ, който вярва в Бога и в следващия живот,
след се молейки и давайки внимание към добрините, задължително той пречиства своите пари. И той харчи своите пари по пътя на Бога. И така и за бедните хора той харчи своите пари. И това, което има знание за харчене на пари по пътя, няма това знание, освен Ахмадите. Бог, където казва за закат, данъка закат, да харчим парите по пътя на Бога. Някои хора казват, че хората не дават внимание за данъка закат. Това е една основния заповед от исляма. Изоставайки повече казват за другите данъци, това не е правилно. Закат, на който е задължително, на него ние казваме и много пъти казваме в различните проповеди от много години с различни начини разказах тази тема. Тогава как ние няма да дадем внимание за това? Закат е свързан с системата на хилафът. Че стих истихлаф, в който системата на хилафът е показана и има предсказание за хилафът. В следващия стих има за молитвата и за данъка закат. И ако давайки другите чанди, ние казваме, както преди ви казах, че закат не е задължително на всичките хора, то има условия и нито с имаме пари с това само с закат. Колкото широка работа в джамата има в света, затова другите данъци трябва да дадем. И васият и всеки месец трябва да дадем чанда. И тази система е от обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той е направил тази система. Но аз няма да разказвам с дълбоко каквото искам да кажа, че с построенето на джамията нашите задължения увеличават. И другите заповеди, които има, трябва да изпълняваме тези заповеди, да имаме връзка с нашия Бог, гледайки следващия живот, да дадем внимание, да бъдейки богобоязливи заради радостта на Бога. Когато ще питваме и дадем внимание, тогава ще изпълняваме нашето задължение. Се молейки и помагайки на хората, така ще изпълняваме нашите задължения. За религия да има разпространява в света, ще стане само чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам. Защото вие сте истински слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Бог ви е изпратил заради това, че да разпространявате учението на исляма, да дадете истинските примери на учението на исляма. Ислам да имат, вие сте хатмул хулафа, последния халиф. Да казвате на ви дойдохте да покажете, заради това да покажете красотата на исляма. Това е ваше идването на селта на вашето идване, хора да знаят истинската красота на исляма. Втория стих, който се рецитирах, това е от главата Хадж. В това Бог разказва за онези хора, на които Бог дава сила. Те имат тези качества. Те се молят, дават данъка закат, разпространяват добрина и забраняват от лошития. В нашето време, чрез който в съвета да има тази сила на исляма в света, както ви казах, това е обещание Масия алейхиссалату вассалам, че чрез него трябва да стане тази работа. Системата на хилафът, чрез него в нашето време трябва да продължи. И това стана чрез него. И днес в света
само е Джамат Ахмадия, в който има системата на хилафът, който е чрез истинското учение на исляма продължава да върши своя работа, което разпространява съобщението на Бога в света, което построи джамиите да се молят, а не за раздор и разногласия. И тези всички неща дават сила на исляма, че показва уважение на исляма и разпознавайки учението на исляма, че чрез това ислам има уважение и сила в света. За това всеки Ахмади има задължение, че трябва да даде внимание на тази работа и да мисли за този цел и да изпълнява своите договори, превърне своите мисли чрез радостта на Бога и да опитва с всичките усилия да подчинява заповедите на Бога. Чрез този стих винаги да даде внимание на това, че истинските вярващи на Бога, получавайки помощ от Бога, и тогава има помощ от Бога за тях. Когато човек е истинския вярващ, когато той търси помощта на Бога, тогава Бог помага на него. Той със всичките си усилия и атрибути помага на всичките хора в света. Това е един знак за истинските вярващи. И с това той също изпълнява заповедите на Бога, страхувайки от Бога и увеличавайки своята вяра. Те са онези хора, които се струват от Бога. И така и те посветват на другите за добрините и ги забраняват от лошития. Нека Бог да ни даде възможността ние да разбираме тези неща, да изпълняваме заповедите на Бога, да увеличаваме обичта помежду си, изпълняваме задълженията на джамията и да проповядваме и давайки пари по пътя на Бога не само за временно, но да имаме сила за духовното развитие и това състояние да продължава в нас, че този имам и слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който ние правихме бейт с него, да изпълняваме това договор. Нека Бог даде възможността на всичките да изпълняваме този договор. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر